Инцидентът блокира трафика точно в най-пиковия час на движение, когато хората бързаха за работа. Водачите на двете превозни средства не са пострадали. И тролеят, и другият автомобил са се разминали само с ожулвания, без сериозни щети. Очевидци разказаха, че след като превозните средства се ударили, покрай тях се опитал да мине друг автобус, който се заклещил точно на завоя. В крайна сметка, след доста усилия от страна на шофьора, превозното средство се придвижило напред. Полицейски екип пристигна на мястото на катастрофата. Причините за сблъсъка се изясняват, но най-вероятно става въпрос за неспазено предимство.